кажете някакво неща на микрофона? Мариан Калинов Георгиев. Стига! Да, вие сте сега. Я кажи пък името. Мариан Калинов Георгиев. Добре. Госпожо Закова, може да ви кажете някакво неща на микрофона? Мариан Калинов Георгиев. Явно днес ще говорим за фамилии. Добре. Записваме, така че когато сте готови. Първият ни гост е известен с това, че и тя като днес е Първият ни гост е известен... Така. Първият... Добре, е известна с това. Давай. Ама то беше известен. Известна. Чакай. Ще подаря. Да. Значи трябва да е първата ни гостенка. Първата ни гостенка е известна с това. Ще се справя. Това е много журналистическо да не повтаря, да не повтаряш без да мислиш, ами такова ми тук е написано. И така. Първата ни гостенка е известна с това, че и тя като нас е журналист. Дълги години тя е част от екипа на вестник Труд. В по-ранни години от нейния живот тя завършва Софийския университет, специалност българска филология. Здравейте. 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 Разкажете ми за първият ви работен ден като журналист. Първият ми работен ден като журналист беше такъв, какъвто може би вие, господин водещ, и други кандидат-журналисти на ваша възраст не си го представят така. Може би вие си представяте първия работен ден на журналист като това, че заставате на микрофона, снимат ви и вие успявате или не успявате. И ви гледат телевизионните зрители. Всъщност, първият ден на журналист е такъв, какъвто беше моя. Аз отидох в една голяма редакция, беше редакцията на вестник Труд. Никой не ми обърна никакво внимание, че отивам аз в този ден. Никой не ме посрещна. Застанах, поседях в голямата зала, обиколих големите коридори. Продължаваха да не ми обръщат внимание. Почудих се къде да застана, към кого да се обърна, взех да търся вратата, на която пише главен редактор или шеф, или нещо подобно. Като видях, че никой не ме забелязва, намерих вратата, на която пише главен редактор. Застанах пред нея и как да почукам. Не се осмелих.
видях, че едни забързани хора влизат, отварят тая врата, други чукат, отварят им я. Прекарах голяма част от първия си работен ден в това да видя, да се опитам да направя така, че да бъда забелязана, че съм отишла на работа и съм спечелила конкурс между 200 души. Бяхме избрани двама. Чак над вечер, когато видях, че хората от Вестник Труд започнаха да се разотиват. Аз все пак се престраших и почуках на вратата. Първия път не се получи нищо. Никой не ми отговори. Тогава аз почуках по-силно. Чемрук. Отвътре пак не ми реагираха. Почуках трети път сюмрук, много силно. Отвътре се чу глас. Защо чукате, не влизате? Влязох. Беше секретарката на главния редактор, господин Тошо Тошев, на Вестник Труд. Влязох и казах: извинете, аз се казвам Ани Заркова. Това е първия ми работен ден в Вестник Труд. Секретарката, тя е една красива жена, ме погледна така. Гледна ме доста снисходително и каза: а защо мислите вие, че това е първият ви работен ден във Вестник Труд? Ами казвам, защото аз съм спечелила конкурс и съм се явявала и получих съобщение, че днеска трябва да бъда за първи път тук на работа. Тя каза: добре. Стана тя, една хубава жена, стана зад бюрото си и зад бюрото си мина отпред и каза: добре дошла, Ани! Добре дошла, Ани! Добре дошла! Как мина първият ти работен ден? И аз си казах: госпожо, не ви познавам, но първият ми работен ден мина пред вашата врата. Аз не знаех какво да правя, но видях, че тук е главният редактор. Тя се засмя и покани ме на стол да седна. Вече бяха минали, може би, 8-9 часа, в които аз въобще не бях седнала, седях права в този първи работен ден. Тя каза: седнете за малко. Седях около половин час. Това беше, може би, обаче най-напрегнатия ми работен час в моя първи работен ден. И след това секретарката, помня още, тя се казваше Еми, каза: заповядайте при главния редактор. Влязох, застанах така на вратата, познавах главния редактор на Вестник Труд, господин Тошо Тошев, от телевизията. За първи път го виждах на живо. И той ми каза: вярно ли, че си седяла тук 8 часа днес, без да ми се обадиш? И аз казах: ми да, вярно е, аз влязах, но не знаех какво да направя. И главният редактор каза: значи, в конкурса, който ти спечели, пишеше най-добре, говореше най-добре. Но това, че ти цял ден не се осмеляваш
да влезеш, да кажеш, аз съм, която съм спечелила конкурс. Какво да правя? Какво да питам? Къде да ида? Това означава, че ти въобще не ставаш за тая работа. Леле! Едва не припаднах. След което Тошев каза, давам ти 7 дни пробен срок. В тия 7 дни ти трябва тук да се ориентираш и да пишеш по 2 дописки на ден. Дописки, това значи по 2 новини. Ако ти не успееш да напишеш по 2 новини на ден, които да бъдат публикувани във вестника, значи не ставаш. И тогава започна истинския конкурс. Как се представяте пред хората? Сега ли? Днес Да. Днес аз казвам името си. Аз казвам Ани Заркова, журналист. 30 години работих във вестник Труд. Неотдавна го напуснах. Сега работя в друг вестник, работя в международна организация за разследващи репортери и сега вече се представям с името си. Всеки журналист трябва да направи така, това е много трудно, че след като работи за определени медии с определени собственици, след това неговото име да работи за него и за журналистика. Добре, може ли да ви попитам кои хора харесвате и кои не? Харесвам хората с характер. Харесвам хората като теб. Хората, които не се притесняват да се появят за първи път пред камера. Но това е лесно. В смисъл, това го правят и просто едни суетни хора, които не мислят какво правят. Но хора като теб, мисля аз, рискуват, като се появят пред камера и се покажат. Те рискуват да сбъркат или да успеят, но рискуват да кажат нещо, което искат. Ние с тебе се видяхме малко преди това интервю. Ти ми прочете въпросите, които ще ми зададеш. И аз те попитах, искаш ли да зададеш тези въпроси? Ти каза, да, искам тези въпроси. Да задаваш въпросите, които искаш, е най-трудното нещо за един журналист. Добре, кой беше най-трудният събеседник, докато работехте във вестник Труд? Най-трудният събеседник, Да. от който съм вземала интервю? Или? Най-трудният събеседник във вестник Труд. Повтори въпрос. Кой беше най-трудният събеседник, докато работехте във вестник Труд? Предполагам, че питаш с кого е било най-трудното интервю. Най-трудните интервюта са с майките на загинали деца. Деца загинали
в катастрофи или поради това, че медицинското обслужване в България е лошо, с майките на загинали деца. Това са най-трудните. Много сте прави. Стоп, може. Така. Господине, Да, ако трябвате да напишете детска книга за децата, така. това е Сега. въпросът. Аз Дай да Си малко да прочетох. редуцираме. Значи наградите. не. Да. Хайде сега за наградите. И обичате, значи, разкажете ни за наградите. Обичате ли да стрелите с пистолет? Къде смятате да постигнете председателска вакансия? Ама не, господине, питам ви за въпрос. Ако трябва Този да... въпрос го махаме, защото малко напреднахме с времето. Значи, наградите, ето този, тук, с коя така, обичате ли да стрелите с Това пистолет с и за финал? пистолета. Задраскай го много това с пистолета. Айде добре за наградите, с коя личност искате да разговаряте и къде смятате да отидете през тази вакансия? Да. Добре. Давай. Така, имало ли моменти, в които се чувствате неудобно? Да. Това са моментите, в които в моя вестник пише на първа страница неща, които аз не мисля. Добре, ще ми разкажете ли за наградите, които сте спечелили като журналист? Ами, наградите са много, но не знам дали има смисъл да разказвам за тях. Имам награди от Америка, от Европа, от България. Наградата на журналиста е когато той усети, че хората му вярват. Когато започне да получава обаждания по телефона, когато започне да получава имейли, писма, получавам още по почтата, в които читателите, в случая моите читатели, защото аз съм вестникарка, а не телевизионна журналистка, ми поставят задачи. Госпожо Заркова, проверете еди какво си. В Перник украдоха завода за еди какво си. Проверете друго. Проверете в еди коя си партия. На второ място в листата им за кандидат депутати се намира човек, който е абсолютен мошенник. Мене ми излъга вземи назаем 1000 евро и не ми ги взе. Това е наградата. Наградата е, когато те търсят зрители, читатели, които вярват, че могат да се обърнат към теб с своите проблеми. Добре, а с коя личност искате да разговаряте? Сега ли да направя интервю? Да. Мисля, че единственият човек, от който мисля, че мога да чуя нещо важно, това е държавният глава, президента на България, господин Румен Радев. Добре, и за финал,
Къде смятате да отидете през лятната си почивка? В Балчик. Леле, това е страхотно решение. Да, не знам дали сте бил в Балчик, уважаеми господин водещ, но там е страхотно. Там старините се съчетават с цветята в ботаническата градина. Прекрасно. Българските курорти нямат равни, според мен, на всички останали в света. Благодаря ви за участието, а сега ви оставям с следващите ни гости. Добре, аз ще бъда кратък. Смисъл тук, че времето ни приключи. Добре. О, може. 15. Или за последното? Има дни ще разказвам последни информации. И по принцип сме да започнат час. Така че се надявам да сте не си бързи. Смисъл? Да. Плаща се не започнат час. Така че в момента е започнат втори час. Мога да си затворя очите, ако наистина сме бързи. Да, сме бързи. Добре, давайте. Затвори? Оп. Сега Мерси. седнете тук.